Фондация Пулс е създадена с мисията да работи за свят без насилие. За четвърт век на упорит труд и безрезервна отдаденост, организацията се е превърнала в спасителния пристан за хиляди хора, пострадали от домашно насилие или трафик. Преди 25 години аз, Татяна Арсова и Яна Кацарова създадахме Фондация Пулс. Дълбоко вярвахме в човешкото добро и красотата. Самите ние бяхме много млади, красиви, интелигентни и много диви. И вървяхме сред обществеността, сред институциите и казахме, че ще се борим с насилието. Хората доста ни се забавляваха с нас, смееха се и мисля, че не вдъхвахме много доверие, но пък нещата се случиха. Името на фондацията е позитивни умения на личността в социума. И това е мотото, което до ден днешен държим. Ние дълбоко вярваме в човешкото добро. От създаването на Пулс през 1999 година до сега повече от 15 500 души са получили обучение, помощ и подкрепа за достоен живот без насилие. Фондацията е лицензиран доставчик на социални услуги. Оказва комплексна помощ на пострадалите или в риск от насилие в градовете Перник и Кърджали, както и онлайн. Поддържа денонощна телефонна линия. 25 години денонощно спасяваме хора, пострадали от насилие. Хората от екипа на Фондация Пулс са не просто професионалисти, които помагат. Те променят животи. Свързва ги разбирането, че всяка жена, всяко дете и всеки мъж, преживели насилие, имат право на безопасност, уважение и ново начало. За тях това не са просто думи. Това е начин на живот. Създали са място, където болката намира утеха, а страхът своя край. Вярват, че човек не трябва да води битка сам. Даряваме надежда, даряваме бъдеще без насилие. Ние сме там, където другите ги няма, денонощно. Когато звъне телефона, много често насреща има много уплашен човек. Ние преди всичко помагаме на хора, които са пострадали от насилие, като ги настаняваме в кризисен център. В кризисния център сме имали всякакви случаи, предвид на това, че понякога идват с много тежки рани, прободни, удрени с различни предмети. Моята работа е да поема случая на клиента от самото начало, да разясна какви са му правата, да консултирам тези права и тогава, когато има нужда от съдебна намеса, да го придружа в съда и там да защита правата му. Ние работим 24 часа, 7 дни в седмицата. Няма почивен ден за нашата услуга. Едно от най-големите постижения на Фондация Пулс е създаването на уникален център в Перник, може би първият по рода си в България, който предоставя 24-часова комплексна грижа, кризисно настаняване, консултации, юридическа подкрепа, групи за взаимопомощ, арт-терапии и трудови умения. При нас не получават това, което наистина е важно. Сигурност, спокойствие, една защитена среда, едни хора, които ги разбират и подкрепят, не ги обвиняват. Центърът не е просто място за подслон. Той е дом. Хората, потърсили помощ, често казват, че тук не се усеща стерилната студенина на институциите, а уютът на мястото, изпълнено с топлина, надежда и човечност. Жени и деца ни търсят за помощ и подкрепа. Разбира се, има и мъже. В по-редки случаи, но ги има. Имали сме и хора, които чисто психически са сринати от всичко това, което се е случвало с тях. До сега в Центъра за социална рехабилитация и интеграция Татяна Арсова 7870 души са получили помощ от високо квалифицирани психолози, социални работници и адвокати. Кризисният център осигурява подслон и защита на повече от 70 жени и деца годишно. Тук те могат да се грижат за ежедневните си нужди и едновременно с това да получат правна, социална и психологическа помощ. Докато са под закрилата на Пулс, с тях работят психолози, децата ходят на градина или училище, майките получават подкрепа и правят стъпки към самостоятелен живот. Към момента имаме майка с едно дете, майка с 4 деца и сама жена.
Помагаме човек да промени начина, по който вижда света, вижда себе си, начина, по който ще направи новата крачка в живота си. И най-важното нещо, което един психолог, консултант може да даде на един човек пострадал от насилие, е възможността да бъде чут. Арт-терапията превръща негативната енергия и болката в нещо красиво. Изработването на свещи, лалета или ароматни сапуни, рисуването, плетенето, ръчното творчество, всички тези малки актове на съзидание помагат на хората да възстановят своя вътрешен баланс. Много от тях не вярват, че могат да създадат нещо със собствените си ръце, докато не го направят. В центъра ние провеждаме група творчески ателиета, където работим съвместно с деца и техните майки, които са настанени в нашата организация. Тази работа се върши с много сърце. Растенията и животните са част от лечебния процес. В градината на Пулс растат цветя, билки и дървета, които дават усещане за спокойствие и грижа. Кучета, котки, зайци, папагали, рибки и други декоративни животни. Всички те са тук, за да дават любов и да учат на грижа и нежност. Едно от нещата, в които аз вярвам, е, че когато помагаме на хора, които са пострадали в житейски план, така помагаме както на себе си, така и на цялото общество като цяло. Всичко това е възможно благодарение на денонощните, неуморни усилия на нашите психолози, адвокати, социални работници и доброволци, които са посветили живота си в името на това да даряваме бъдеще без насилие. През 2024 година Пулс създава клон в Кърджали, след като повече от 5 години фондацията е предоставяла мобилни услуги за подкрепа в региона. Ние създадахме в Кърджали така наречения клуб на доверието, в който клуб сме доста момичета, активистки и доброволки. Местният екип също развива програма за подкрепа на пострадали от насилие, програма за превенция и поддържа телефон, на който отговарят психолози. Вече със създаването на организацията все повече срещаме жени, които дават открита заявка за нужда от помощ и подкрепа. През всички 25 години екипът на Фондация Пулс работи и в общността, на терен. Обучават, консултират и изследват близо 4900 души от уязвими групи за зависимости, ХИВ, СПИН и туберкулоза. По време на пандемията от COVID-19 подпомагат над 1000 души с дарени хранителни продукти и почистващи препарати. Разпознаването и предотвратяването на насилието изискват участието на всички хора и институции. Екипът на Фондация Пулс споделя опита си и обучава над 4000 специалисти за съвместна работа по случаи на насилие, социални работници, учители, лекари, психолози и полицаи. Хората на Пулс също продължават да се учат и квалифицират. Най-големите уроци професионалистите научават от тези, на които те сами са помагали. Научих се на това, че всеки един от нас може да предизвика промяната дори с малки действия, малки крачки и дори с скромни думи. Намерих свободата да бъда себе си и да помагам на хората. Удовлетвореност, вдъхновение. Получих възможност да разбера колко наистина сила е нужна. Не само да го работиш, но и да го даряваш. Опит, знание, разширяване на кръгозора, на мирогледа и невероятни емоции. Преоткрих много неща за себе си, като личност, като професионалист. Минах обучение по първа помощ, до лекарска помощ. Научих се на практика на всичко, което знам, на всичко, което мога. Научих се да не спирам да вярвам в доброто. Да се радвам на малките неща, че стъпките на хората са различни и че винаги са големи. Много израснах като човек. Самата аз, като стартирайки работата си в Пулс, мисля, че не си давах сметка колко много тъга има в този свят, колко много тъжни деца има. Преди всичко вярата, ентусиазма и това, че винаги има изход. И там, където сме опряли до
безизходна ситуация, в крайна сметка разбираме, че има още много изходи и то благодарение на екипа на Фондация Пулс, част от който съм и аз. Пулс организира десетки кампании и обучения, с които достига до хиляди млади хора, предотвратявайки насилието преди то да се случи. Най-важната инвестиция е в младите хора, в бъдещите родители, в хората, които сега започват своя живот. Повече от 18 500 деца, родители и бъдещи родители са участвали в обученията на Пулс за превенция на насилието. С дългогодишната си история, младежкият клуб "Да бъдем приятели" към фондацията възпитава нетърпимост от тинейджерите към насилието, изгражда от тях ценности на равенство, уважение и съпричастност. Работата с младежи със сигурност е смислена, защото, как да кажа, дава ми надежда, че един ден няма да се налага да има услуги като нашите, които да помагат на хора в нужда, а просто ще живеем в един по-добър свят. В младежкия клуб членуват млади хора на възраст между 12 и 18, като след това им се дава възможност, ако има такова желание, и да водят младежкия клуб. 12 поколения младежи или над 1200 доброволци в клуба са обучени да разпознават насилническата връзка, да се предпазват от полово предавани болести и нежелана бременност, да избягват употреба на психоактивни вещества. И завинаги са спечелени за каузата на Пулс – живот без насилие. На мен ми харесва да съм част от Фондация Пулс. И ми харесва да съм доброволец тук, защото в крайна сметка тук се зачита всяко едно твое мнение, всяко едно твое желание. Някои доброволци на фондацията завършват университетско образование и се вливат в екипа. Избрали са да поставят помагането в центъра на своя живот. За всички тях, и опитните, и новите в професията, смисълът е... Смисълът е надеждата. Това, че можеш да я дадеш, можеш да я получиш, можеш да я подариш. Ние работим за свят свободен от насилие, помагайки на лица и деца да изграждат хармонични взаимоотношения помежду си. Всеки ден виждам смисълът от това, което правим в лицата и усмивките на децата. Хората да имат един по-спокоен и щастлив живот, да се концентрират върху силните си страни, да могат да разбират себе си по-добре и да живеят по един по-спокоен начин. Смисълът е пътя, който вървим заедно с хората, на които помагаме. Смисъла на моята работа е, че давам път. Давам алтернатива, давам посока на хора, които имат нужда от нея. Правим света по-добро място за живеене, променяме съдби. Всяка човешка история е незабравима. Но има и такива, които оставят по-дълбоко в сърцето ни и оставят траен отпечатък. Най-ценното е в края на деня да знаеш, че ти си направил всичко по силите си, за да поне един човек живее по-добре. Когато помагаш на хората, ти се чувстваш най-добре. Екипът на Пулс поглежда назад с гордост, но и напред с решителност. 25 години не са просто число. Те са безсънни нощи, тежки разговори, изтрити сълзи, спечелени битки. Това са хиляди животи, спасени с любов и отдаденост. А какво иска екипът на Пулс от бъдещето? Да не спираме да търсим доброто, да не спираме да търсим надеждата, да не спираме да вярваме в хората и в нас самите. Чудесно би било, ако няма насилие. Дълбоко се надявам, че в някакъв бъдещ момент фондацията ще се занимава повече с млади хора и по-малко с пострадали хора. Зная, че не мога да спра насилието, но тайничко се надявам, че някога това може да се промени. Искам хората да станат малко по-отговорни към себе си. Искам хората да станат малко по-отговорни към цялото общество като цяло. Мисля, че това би било добре за всички нас. Искам да имаме чувствителни и решителни политици, които поставят темата за домашното насилие на дневен ред и не използват човешкото страдание. Да има не само още 25 години, а още много дълги години организацията да бъде такава, каквато я създадохме, и още по-добра, и още по-разпознаваема. Да има хора с отворени очи, които вярват в доброто. Да имаме възможността да продължим да работим, да творим, да променяме света към по-добро, към място, където хората да могат да мечтаят и да осъществяват мечтите си. Да не се предаваме. Напред
позитивно, с усмивки. Ние го можем. Благодарим на всички, които повярваха в нас и заради които ние имаме възможност да сътворяваме малки чудеса всеки ден.